коя каса се крие златото? Тест за интуиция. Не го мисли много, просто вярвай на интуицията си. Кое число е скрито зад мотора между 13 и 31? В коя чиния има пица? Избери си предмет. Какво изплува от водата? Делфин или акула? Кой мисли за теб? Избери си случайно емоджи. Харесай и сподели. За да получите още тестове за интуиция,